И благодаря ти. А сега към Кърджали, където след гонка с полицията беше задържан другиран мъж. Арестът е част от специализирана акция на полицията в областта. Димитър Иванов обаче ще ни каже повече за нея сега. Митко, здравей, слушаме те. Добър ден от един от входовете на Кърджали. Именно по входовете и изходите на населените места от тази сутрин са разположени общо 16 контролно-пропускателни пункта, където полицаи проверяват всички автомобили. 8 от тези пунктове са на територията на районното управление в Кърджали. Именно в областния град се е случила тази гонка, за която стана въпрос вече. Полицията се опитала да спре млад шофьор, който обаче не се е подчинил на сигнала и е бил гонен почти през целия град, за да бъде задържан накрая в един от кварталите. Чуйте повече. Не се е подчинил на ясно подаден сигнал. Бил е последван от полицейски автомобил и в последствие на изграден контролно-пропускателен пункт в квартал Възрожденци е бил установен. И доколкото разбираме, един от основните проблеми, който и тази акция трябва да установи, е, че на територията на област Кърджали има много нерегистрирани автомобили. Да, имаме от началото на годината 46 случая установени за нерегистрирани МПС по съответния ред. Включително такъв случай имаме и сега в провежданата специализирана полицейска операция. И за установеното престъпление по транспорта се извършва проверка по член 345 от Наказателния кодекс. Във връзка с тези нерегистрирани превозни средства, за които стана дума, ще бъде увеличен броят на полицаите, които влизат в малките населени места, където предимно се случва това. Друга интересна подробност, установена по време на днешната полицейска акция, на част от входовете и изходите на градовете, където ограничението е 60 км в час, са засечени автомобили, които се движат с 140 км в час. Димитър Иванов с тази информация.